Днес е 24 май, денят на славянската писменост, на българската просвета и култура. И затова ние го празнуваме, защото сме основно училище и сме горди, че сме българи. Напред науката е слънце, което в душите грее. Напред народността не пада, там дето знанието живее. Тук, в това място, е битувал един много древен народ, който в последствие приобщава много и различни етнически групи и се формира това селище, което днес наричаме Бързия. Ние сме бързичени, весел е нашия живот. Пеем и се веселим, макар и потънали в пот. Сутринта, като се разпяхме тук, си пяхме на Видин Даскалог. Малко да приказваш, много да доказваш. Какво? Ами това е. Политиците много приказват и нищо не доказват. Разбирате ме, нали? С други думи, стига празнословия. Ние искаме дела. Просто дела. Защото цяло българско се нуждае от една здрава, силна политическа власт, която де-факто да донесе щастие на народа. Да ни възвърне по-скоро надеждите първоначално. На вято много ще пътуваш, с твойно шаба-даба-да. Дори в твой ще чуват моето шаба-даба-да. Тези балони приличат точно на нашите политици, които много бързо излизат, набъбват и се пукат в пространството, без да имат покритие и без това, което го обещават, да го изпълнат. След евроизборите не мисля, че ще има някаква промяна, но мисля, че трябва да има парламентарни избори, в които ако може нещо да се промени, да се намерят хора, които да не са омаскарени от властта и наистина да мислят за държавата. Тези, които са там, не мисля, че нещо ще направят ново. Пемперунга одеше и се Бога молеше, дай Боже дъжд, дай Боже дъжд. След евроизборите идват другите избори. Ще има ли? Предполагам, че би трябвало да има. Пресрочни, нали ще има пресрочни? Ще има ли? Така мислим. Ще няма да има. Аз съм против това мнение. Не. По този начин няма да стане да свалят правителството. Не. Трябва да има по-млади хора. Има много образовани хора. Затова избегаха по чужбина за по-големи заплати, а ние тук, айде нас, Бог да ни прости, деца мандата да изкара това правителство, да видим обещанията дали ще стигнат до край. Няма да се сбъднат. И да се направи ново правителство с нови хора, с промяна. Като не знаем да говорим глупости. Абе, как... От политиците очаквате ли нещо? Да ви кажа честно, не. Ами 25 години ни лъжат. Ами трябва да има промяна, не може да няма промяна. Трябва да има нещо промяна за тая България тук. Не може така, тая безработица, особено много нещо. Народ без работа, без образование. Крайно време е да спрем да се делим. Това заиграване, което те го правят, не им прави чест. Кой? Политиците, абсолютно всички. Как може такова нещо? Излизаш ти, ние те гледаме и искаме да си представим, че ти си лицето утре на България. Обаче ти започваш да плюеш опонента си. Не върви, просто не върви. Ние сме едно. Искам да кажем, да обърнат на селата внимание, не само, най-вече за работа, да има хората работа, а не да се чудат за какво да се закачат тук. Измислили са такива закони, които по всякакъв начин могат да спрат хората да работят. Вие вярвате ли им на политиците? Не.
До момента нищо не ме кара да им вярвам. Уважаеми политици, много ви моля, това, което мислите да правите за вас, заделете малко повече и за нас. Не настройвайте народа един срещу друг. Ние сме един. Без нас вас няма да ви има. Просто няма да ви има.